Там на Балкана, потънал в кърви, лежи и пъшка. Юнак с дълбока на гърди рана, юнак в младост и в сила мъжка. На една страна захвърлил пушка, на друга сабя, на две струшена. Очи тъмнеят, глава се люшка, уста проклина цяла вселена. Лежи юнакът, а на небето слънцето спряно сърдито пече. Жатварка пее, не иде в полето и кръвта още по-силно тече. Жътва е сега, пейте, рубини, те стъжни песни, грей ти, слънце, в таз робска земя ще да загине и тоя юнак. Но млъкни сърце, тоз, който падне в бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небо, звяр и природа и певци песни за него пеят. Дене му сянка, пази орлица, и вълк му кротко раната ближи, над него сокол, юнашка птица, и тя се за брат, за юнак грижи. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят свода небесен, гора зашуми, вятър повее, Балкана пее хайдушка песен. И самодиви, в бяла премена, чудни, прекрасни песни поемат, тихо нагазат в трева зелена и при онакът дойдат, та седнат. Една му с билки раната вържи, друга го пръсне с вода студена, трета го в уста целуне бържи и той я гледа мила, засмена. Кажи ми, сестро, де караджата, де и моята вярна дружина? Кажи ми, пък ми взими душата, аз искам, сестро, тук да загина. И плеснат с ръце па се пригърнат, и с песни хвръкнат те в небесата, летят и пеят, дорде усъмнат, и търсят духът на караджата. Но съмна вече, и на Балкана юнакът лежи, кръвта му тече, вълкът му ближе лютата рана и слънцето пак печели, пече. Днес сме тук за началото на шестия пореден национален поход от Бузлуджа до Кадрафил, който се организира от община Брезово, туристическо дружество Средногорец Брезово и с подкрепата на туристическо дружество Орлово гнездо Казанлък. Днес отдаваме почет на всички герои, загинали за свободата на България, а с самия поход отдаваме почет на тези герои, които с риск за живота си са изнесли раненият воевода Хаджи Димитър от боя и в продължение на няколко дена са го принесли от битката на Бузлуджа до местността Кадрафил на село Свежен. Това, което днеска и през три дена ние отдаваме почет, е геройството и подкрепата, която е дадена на воеводата и от неговите четници и от хората по цялото трасе, през което са минали, както и във Свежен и Мръченик.
участие в похода взимат и група за реконструкция с ръководител Христо Недялков, която група ще пресъздаде носенето на войводата през тези три дни. Като част от похода за първа година имаме участие и на велопоход, който ще премине паралелно с пешеходния. За чест и слава на героите! За стрелба! Готови? Огън! На община Брезово искам да ви благодаря за страхотното посрещане, което сте ни приготвили. Благодарим на кметството в Енина и на сигурно и учители има. И директори, учители, и директори, да. И историци, и всички сме тук. Обществеността на Енина. Точно така. Да. Изключително трогателно. Уважаеми участници в националния туристически поход, последния път на Хаджи Димитър от Бузлуджа до Кадрафил. Добре дошли и се радвам да ви видя всички и тези, с които не се познаваме. Особено ме е драго да се видя с тези, които се познаваме, не сме се виждали няколко години вече. Уважаема госпожо кмет, уважаема госпожо директор на училището, уважаема госпожо председател на Народното читалище в Енина, уважаеми млади участници в похода и млади възрожденци от нашето училище. Много ми е драго, особено като виждам така новата вълна, новото поколение. Дай Боже, това си ни е надеждата. Носенето на тази тениска, за която благодаря, показва моята позиция по въпроса. Въпреки мои приятели, които са на друго мнение, но това си вече тяхен проблем. Но е нормално в историята, искам младите да разберат най-напред, че историята е интересна наука най-вече среди това, защото в нея нищо не се дава на готово и така. Трябва да сте най-съмнителни там, когато ви се дава нещо на готово, смляно, само трябва да се запомни. Едва ли не като, не знам като, като нещо на изуст. Не, не е така. В историята истината си пробива много трудно път. Понякога са нужни десетки години, а понякога дори и повече, за да излезе истината наяве. Аз съм убеден, че това, което вие правите, уважаеми участници и организатори на похода, ще остане в историята, след време ще бъде признато, но явно трябва още време на някои, така да им уврат главите малко повече, им трябва време, мои колеги, съжалявам, че го казвам, но явно. Чест прави на колегата професор Пламен Павлов, с който заедно спомните участвахме във филма, който беше направен, който още в началото прегърна тази идея и мисля, че до ден днешен е на тази позиция. Респектиран съм изобщо цялата тази ваша организация от хъса, с който сте виждам заредени, надявам се, че го предавате на следващото поколение. Какво друго да кажа? Просто наистина, ако всеки или всички правеха нещата така, както вие правите, България нямаше да е в това положение, в което сме в момента. Не искам да правя никакви политически намеци или каквото да е друго, но мисля, че всички знаят за какво става дума. И слава Богу, че е така. Каквото можем, ние ще ви помагаме аз лично, доколкото мога, за да излязат нещата. Ако някъде имаме спорове с вас,
Спорове си нормално, нали така? Не казваме, че спора се ражда истината. Добър ден на всички и добре дошли в нашето село. Тук сме на едно много емблематично място за нас, за всички нас. И от няколко години разбрахме, че тук се е случило едно събитие, което трябва да набира все повече популярност. Благодаря ви на всички, че сте тук, и на доброволци, и на участници. И за нас е чест да ви посрещнем още един път. Слава на героите! За стрелба! Готови? Огън! Първо ще ви прочита щаба на четата. Значи Хаджи Димитър, Хаджи Николов Асенов, всички познаваме, роден 400, загинал 68. От начало е бил хайдутин. След това е воевода в няколко чети. Една от тях е настоян воевода. Значи 64-та година за първи път, 65-та, 66-та, 67-та, 68-та. Няма да уточнявам, че става въпрос за 19 век, 1800 и ели коя си година. Според това, което аз съм прочел и стигам до извода, че неговата униформа е била от сиво сукно, брашовско сиво, не знам дали трябва да уточняваме. Това, което пропуснах да ви кажа, е, че поради това, че бях избран да играя на една възстановка и да, нали, да играя Христо Ботев, така избраха, нямаше по-подходящ вероятно, трябваше да реконструирам и напълно да възстановя според това, което съм прочел и което аз смятам, че е правилно. Значи това е пълна реконструкция на униформата на Христо Ботев. Не мога да възстановя всички униформи, не се опитам да го направя, но държа да уточня този детайл, за да като ви чета за униформите, да не изпадаме в неточности и защо ти така. Това не е черно, а е тъмно-синьо, само това искам да уточня. След това, Стефан Тодоров Димов Караджата, роден 400, загинал 68-ма, Ичме Елховско. Участва в първа и втора български легии, както и в няколко чети в периода 64-68. За мене ето това е униформата, с която Хаджи Димитър Караджата е влязъл в България. Това трябва да е бял панталон и тъмно-бяло куртка. Това смятаме, че с преминаването и стъпването на българския бряг става на 6 срещу 7 юли. Тук някъде акостира лодката. Това е част от това малко островче. Големия остров е тук, а този е просто отделен. Ето тук, ако виждате, това е ръкав и тук е по-голямата част от реката. Ето вижте малко по-подробен детайл на една от сабите, които беше предоставена
от исторически музей Варна е едната и другата от, от Сливен. Ето, вижте, това е. Това е абсолютно същия револвер, прикрепен към една сабя. Тоест, изстрелваме 6-те патрона и вече ползваме сабята. Аз понеже нямам, много бих искал да имам такава комбинация, но прекалено скъпо ще бъде. Затова ще ви покажа на това нещо. Прикрепен револвер с спусък. Ето тук. Цевта. Се изстрелваме 6-те куршума и вече работим с сабето. Това е. Това е. Тази саба е произведена 1822 година. Френска кавалерийска сабя, коя, по която румънците купуват лиценза да произведат саби за техната си армия. И това е сабята, която е ползвал, оригинална сабята, която е ползвал Христо Ботев. Един маршрут, който не е късичък, но пък хубавото е, че няма да имаме много големи дени вилации за набиране и за отпускане. Бих желал групата така сравнително стегнати да върви като разстояние, да не се пръскаме в някаква голяма колона. Не сме малко хора, в някоя пътека с толкова хора, така или иначе колоната ще се стане дълга. Аз съм най-отпред, пред мен никой, Наско най-отзад, зад него никой. Ако нещо трябва да стигне до най-в началото, не става с почва се, предай нататък, на следващия, така докато стигне до първия. Тази вечер, както знаете, имахме една идея да споменем хората, които вече не са сред нас, които си отидаха последната година, най-вече Иван Моевски и Валю от Сливен и Валентин Велев, за които не може да ги прежалим и скърбим. И за мен Иван Моевски беше най-любимия приятел. И също и така и Валю беше, но ще споменем още и двама души, които може би част от вас не познават и не помнят, но те са много важна част от нашето кадрафилско братство. Бай Колю, оператор от Сливен, и подполковник Кокиров от Търновски университет. Така че тази вечер ще бъде, няма да бъде много весело, но тези хора за нас бяха много важни, за похода бяха много важни и за идеята за пренасянето на тези димитъра и въобще за тази истина, която ние поддържаме, те бяха стожери на това. Уважаеми участници в 6-тия национален поход последните дни на Хаджи Димитър, аз съм много развълнуван, защото през последната година изгубих няколко изключително близки, скъпи на мен хора. И не само на мен. Това беше загуба и за редица местни общности, както в Брезово, така и в Сливен, така и на други места в страната. Това, което правилно отбеляза нашия приятел Олег, Иван Мулевски беше стожера на цялата тая местна организация. Той поемаше върху себе си изключително много неща от логистиката. А това, което правеше като краевед, аз просто не съм виждал човек, който да работи, не разбира се от това да се прехранва, да работи с сърце, ум и душа, една подобна дейност, която годините назад беше превърната едва ли не в синекур, някой да напише нещо за своя край, да го похвали и с това да се приключи. Иван не беше такъв човек. Иван дираше документи, ровеше се в архиви. И това, което той направи тук, за Брезовския край, просто не съм виждал човек в тая област по този страхотен и много аргументиран начин
да работи методично, така че да изкара и да търси истината. Сега искам да поканя пак Доброслав и да споменем още един скъп човек, който загубихме тази година по много нелеп начин. И наистина не мога да го повярвам. Той беше с нас всички походи от началото. Валентин Велев, Валю, както го знаем. Тук е Елена Радка, неговата майка. Тя с нас също от самото начало всички походи от туристическо дружество Тево и Води от Сливен. И наистина това е още и по-млад човек, който загубихме. Сега, приятели, на мен тази вечер ми е много трудно, аз ви обясних, просто тази година беше ужасна за мене. Валентин Валев, наричам Валю от всички нас, приятелски, и всички, които са участвали в похода, го знаят. Нито един поход не е минал без него. Той вървеше през целия маршрут. От 90-те бяхме рамо до рамо във всички патриотични природозащитни инициативи. Понякога аз съм му помагал, той спасяваше животни, предаваше ги на центровете. Стара Загора има такъв, знаете, за диви животни, които са пострадали. Той просто беше човек на природата, човек на духа, свободен дух. И сега и той ни гледа. И пак ще спомена професор Пламен Павлов, когато той научи за нелепата му кончина една пешеходна пътека в Сливен, написа в социалната мрежа: Бог да прости Валю, този рицар на България и нейната природа. Такъв беше, да. Обеляла от кости и преспи. Моя гневна земя, почерняла от мъка и кръв. Дай ми тъмната болка на своите безпаметни рани и дълбокия плач на Марица, Огоста и Вит. Като млад богомолец издигам душата си в длани от върха на Балкана в мъгли и в балади обвит и те моля: Земя, помогни ми до край да остана влюбен в пъстрите люлки на твоите нощи и дни. Залюлей ме над пропаст, приспи ме на равна поляна и сърцето си в извор, в камбана и в меч превърни. Аз съм кръвен потомък на твоите борци и поети. Помогни ми до гроба и в гроба да бъда такъв, да живея, пронизан от клетвени светли завети. В боевете за тебе да падам безстрашен и пръв. Помогни ми за тебе да пея, да плача, да страдам с твоя вятър и с твоите жита и реки да шумя, с твоите песни спокоен да влизам и в рая, и в ада. Твоите песни, божествена, българска, моя земя! Браво! We'll be right back.
Готови? Огън! Уважаеми жители на общините Брезово, Карлово, Павел Баня, уважаеми гости, скъпи приятели! И тази година, в първата събота на август, отново сме на това свято място. Мястото, където намери свършиха на дните си един от най-великите и прославени българи, борец за национална независимост и свобода, Хаджи Димитър Асенов от Сливен. Но преди да започне сценария, искам да ви кажа, че през изминалата година загубихме двама от нашите най-близки съратници, двама от двигателите на тази традиция, която възобновихме преди 15 години. Най-напред си отиде Иван Моевски, Бог да го прости, а след него и полковник Георги Кокеров. Да сведем глави за едноминутно мълчание. Нека приветстваме групата за реконструкция на пренасенето на хаджията от Бузлуджа до Кадрафил с ръководител Христо Недялков. Групата е част от вече станалия традиционен национален туристически поход от Бузлуджа до Кадрафил, който тази година е и с велопоход. Да приветстваме участниците в националния туристически поход. Уважаеми гости, скъпи приятели! Гости на днешното тържество възпоминание са кмета на община Брезово, господин Христо Енков, кмета на община Карлово, господин Емил Кабайванов, бившия кмет на община Брезово, господин Радню Манолов, професор доктор Пламен Павлов, господин Стойо Карагенски, заместник-председател на фондация Васил Левски и разбира се, както винаги традиционно, командира над 61-а Стрямска механизирана бригада, генерал, щях да кажа лейтенант, но той едва ще стане, генерал-майор Диан Дешков. Рецитал ще бъде изнесен от Борис Нанков. Жив е той! Жив е! Там на Балкана, потънал в кърви, лежи и пъшка. Юнак с дълбока на гърди рана, юнак в младост и в сила мъжка. На една страна захвърлял пушка, на друга сабя, на две струшена. Очи тъмнеят, глава си люшка, уста проклинат цяла вселена. Лежи юнакът, а на небето слънцето спряно сърдито пече, жатварка пее,
не иде в полето и кръвта още по-силно тече. Жътва е сега, пейте, рубини, те стъжни песни, грей ти, слънце, в таз робска земя ще да загине и той юнак. Но мъкни сърце, тоз, който падне в бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небо, звяр и природа и певци песни за него пеят. Дене му сянка, пази орлица и вълк му кротко раната ближе над него сокол. Юнашка птица и тя си за брат, за юнак грижи. Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят свода небесен. Гора зашуми, вятър повее, Балкана пее хайдушка песен. И самодиви, в бяла премена, чудни, прекрасни песни поемат, тихо нагазат в трева зелена и при онака дойдат, та седнат. Една му с билки раната вържи, друга го пръсне с вода студена, трета го в уста целуне бържи и той я гледа мила, засмена. Кажи ми, сестро, де караджата, де и моята вярна дружина? Кажи ми, пък ми вземи душата, аз искам, сестро, тук да загина. И плеснат с ръце па се пригърнат, и с песни хвръкнат те в небесата, летят и пеят, дорде усъмнат и търсят духът на караджата. Но съмна вече и на Балкана юнакът лежи, кръвта му тече, вълкът му ближе лютата рана и слънцето пак печели. Пече. Както винаги пропускам, не е съзнателно, но пропускам да отбележа присъствието на господин Илиан Михов от Сливен, родственик на Хаджи Димитър. Той понеже е малко дребен. И така, за кратко приветствие давам думата на господин Христо Енков, кмет на община Брезово. Добре дошли на всички. Аз няма да произнасям някакво слово, защото първо Ботев, кой е казал добре, след това има ми тук като нас професор Пламен Павлов, който ще ви разкаже и ще ви каже някои неща. Аз благодаря на всички вас, че отново дойдохте тук да уважиме хаджията. Искам да благодаря и на кметовите, заместник кметовите, бившия кмет на Брезово, особено и на генерала, че постоянно са тук, за да честват хаджията. Просто да изнесем панихида за смъртта на хаджията. Вече шести път провежда и похода. Нека благодарим и на момчетата, които доказаха, че това е възможно. Хаджията да бъде принесен от Бустуча до тук. Да благодарим на участниците, искам да благодарим на участниците в похода и най-вече на младите хора, които са тук. Надявам се, НИПС вече крачка по крачка все по-близо стигаме до целта, да убедим официална България, че гроба на хаджията е тук. Не за друго. Нито ще променим рождения град на хаджията Сливен. Нищо.
просто да се знае, че той е умрял тук, на Кадрафил. Още един път, добре дошли и да бъдете отново тук и да разнасяте истината за смъртта на Хаджиета. Добре дошли! Да приветствам и господин Доброслав Иванов, известен журналист от град Сливен, както и режисьора на великолепния филм Хаджи Димитър «Вярност и саможертва», режисьора Олег Константинов. Добре дошъл, Олег. А сега, както винаги, давам думата и на професор доктор Пламен Павлов. Благодаря. И аз искам да поздравя всички, които се намираме на това свято място. И разбира се, нека да си спомним и за Иван Муевски, и за полковник Кокеров, и за Валю от Сливен също, който, така да се каже, се присъедини към небесната чета на Хаджи Димитър, ако мога метафорично да се изразя. Така че, това е един до голяма степен знаков момент, тъй като виждаме, че паметта остава, независимо от хората, които губим. То това е било в продължение на десетилетия, вече повече от век и половина, може да се каже, но народната памет и традицията са оставили знак на това място и е прекрасно, че ние продължаваме да тачим това място и то ще става все по-посещавано и все по-известно на всеки българин. Искам да ви така да споделя с вас някои неща, които друг път не съм казвал, то просто самия момент го изисква. Значи ще видите всички книгата на Иван Муевски, на един от хората, които бяха душата на тази инициатива, който е в основата и на похода, и на реабилитацията на историческата памет за, и на историческата истина за Хаджи Димитър и неговото лобно място. А също така ще видите и книгата на доцент Тодор Дончев «Дилемата», в която също тази памет е отразена пък през неговото собствено семейство, през село Мръченик. Защото аз съм сигурен, че всички, които са на това място в момента, знаете много добре, че видяхте и възстановката, за което още веднъж благодарим на нашите приятели, ентусиасти, истински родолюбци. Хаджи Димитър не е загинал на Бузлуджа. Така наречената академична историческа наука е изключително консервативна, да не кажа, че притежава някакъв изключителен наук да познае истината, тъй като истината е тази. Не става дума за събитие от преди 2000 години, става дума за нещо, което буквално вчера. Защото от гледна точка на историята, това, което се е случило през лятото на 1868 година, съвсем не е толкова далече. За него пишат вестниците и тогава има хибридна пропаганда. Османско-турските вестници пишат, че войводата е загинал. И днес продължава така да се каже официално да е наложено, че той е загинал на Бузлуджа. Е как да напиша, че е спечел, че и тази битка не е спечелена от подобителя, че войводата на практика е победил даже и в тази толкова неравна битка, в която участва и редовна армия, и Баши Бузлук и какво ли не. Знаем, че от тези 44 души, според Христо Македонски, които са били на Бузлуджа, около 20 души са се спасили. Включително самия Христо Македонски с още 3 души, няколко други хора са срещани по-късно. И тук традицията наистина е забележителна. И това може да го откриете в книгата на, за съжаление, напусналия ни без време Иван Муевски. Ето е тази книжка «Войводата», която в една така непретенциозна форма, като разговор между дядо и внук, като едно посещение на Кадрафил от дядо и внук, виждаме как се предава паметта. Също и книжката на господин Тодор Дончев, която пък, както казах и преди малко, представя спомените на хората от Мръченик и не само от Мръченик. Така че двете села Аджар, днешния Свежен и Мръченик, тези пастири, тези шестима души, които са се грижили за войводата, както и неговите четници, нали, тримата му събратя, на които на двамата от тях знаем и имената, знаем и Велковия гроб, нещо, което също е една памет, нали, която се пази в района. В крайна сметка, така наречената официална наука няма друг шанс, освен да признае тази истина. На мен ми е така малко самотно, че съм може би единственият историк, който професионален, който отстоява тази истина, но аз съм дълбоко убеден в правотата и на традицията, и на документите. Може да намерите и книгата «Кадрафил върха на безсмъртието», която на практика постави основата. И тук още един път искам да благодаря на господин Колю Кацаров,
нали, тук в момента, на други хора, които мен ме въведоха в тази история. Аз знаех, нали, това, което Закари Стоянов пише и други, и разбира се, нямах някаква представа, че има толкова много доказателства. Благодарение на Кольо Кацедов, на Георги Кокедов, на Боян Ванделов, на Иван Муевски, да не избоявам всички, на ръководството на Брежово и на Свежен, независимо от това, коя партия управлява, на армията, на... Общо взето, тази традиция се тачи и днес тя на практика е утвърдената истина за мене. И е хубаво, че в Сливен, нали, където има понякога от някои следи в Сливен някакво необяснимо и просто за мен е абсурдно съпротива. Тук са и Доброслав и други хора от Сливен, които и Илиан Михов, нали, които много добре знаят каква е истината. Още повече, че при Илиан Михов имаме история като в тези две книги. Самата фамилия на Хаджи Димитър знае, че той не е загинал на Бузлуджа. Но така или иначе тези изследвания ще продължат, доказателствата се умножават и за да не прекалявам с вашето внимание, с вашето търпение, нека все пак с две думи да кажем. Четата е създадена в изключително трудни условия, под зоркото наблюдение на румънската полиция, така да се каже, негативното отношение на великите сили. И самата чета, тя на практика е предадена от руския и от другите консули, които научават за нея. И оттам вече и турците знаят. И въпреки всичко, тя слиза от Петрушан, нали, минава Дунава. И водейки битки, нали, тази на практика рота, от гледна точка на армията, четата, всички смятат, че е 120 души. Моите колеги Николай Хрисимов и Симеон Цветков показаха, че те вероятно от 180 души, но тя на практика преминава цяла Северна България, стига на практика до Бузлуджа, а както виждаме, дори и в момента, в който тя вече е на практика почти унищожена, воеводата е спасен от своите верни другари и вече тук умира, което прекрасно показано от самия Ботев. Ние чухме това великолепно стихотворение, за което след него да се говори изключително трудно и на мен, както и на господин кмета Христо Енков. Но там е казано, че той не пада в сабе в ръка или нещо друго, че той стене, нали, ранен. И тук цялата митологическа обстановка, най-малкото, цялата митология, цялата тази обстановка, всички в Карловско, Брежовско, в целия район не знаят, че той на практика умира от раните си, за опитите на хората да го спасят. И това още веднъж показва, че нашия народ не е предателски, а точно обратното. Не само шестимата преки, така да се каже, тези хора, които пряко са се грижили за него, но и цялото население е знаело всичкото това и никой не ги е предал. Така че крайно време е да скъсаме с тези нихилистични, антибългарски, отседогателски и да помним подвига на Хаджи Димитър и на Караджата, които тръгнаха с тези свои 180 души да носят свобода на България. И това са нашите първи национални герои. Не случайно за Ботев номер едно е несъмнено Хаджи Димитър, без да отричаме нито Левски, нито когото и да било. Първият национален герой в модерния смисъл на думата е точно Хаджи Димитър. За него пишат вестниците, всъщност той съчетава модерния герой от медиите с Крали Марковския герой от легендите. И същевременно още нещо, с което искаме да приключа. Когато избухва Априлското въстание, един австрийски таблоид, най-тиражните вестници във Виена, пише: известният Димитър пак се е появил. Левски при първите си обиколки, първата и втората, има за цел да установи дали Хаджи Димитър не е някъде с четата си в района. Това само по себе си говори много повече от всички съмнения на историци, на професионалисти или не. В крайна сметка, жив е той, жив е. Благодаря ви. Тос, който падне в бой за свобода, той не умира. Нашият Господ Исус Христос ни казва, че няма любов по-голяма от тази да положиш душата за брата си. Както Хаджи Димитър и всички с него са направили именно това, изпълнили са най-висшият закон на любовта. Положили са душата за всички нас. Всички нас, които днес живеем в свободна България. Ще спомена само нещо, което така добре историците говорят, но нещо, което така остава и на заден план, че името Хаджи, той получава от това, че неговите родители, още когато той е бил на 2 годишна възраст, го завеждат в Йерусалим на Божий гроб. Да помним това, че тези хора са били с ясното съзнание и вяра в това, че Бог ги е движил. Винаги са поставили Бога пред себе си. Не случайно и нашият лик,
който е лъв, има и кръстче отгоре. Да помним тези, които са дали живота си за нас, понеже за Бога и за вярващия човек няма мъртви, всички са живи. Бог да го прости и вечно да бъде паметта му. Амин. Венци и цветя от генерал-майор Деян Дешков, командир на 61-ва Стрямска механизирана бригада, от община Карлово, от кмета на община Карлово господин Емил Кавайванов, от община Брезово, от кмета на община Брезово господин Христоенков, от община Павел Баня, от кмета на село Свежен, от кмета на село Тория, моля гражданите, желаещи да поднесат цветя, да ги поднесат. От Национална фондация Васил Левски и нейният председател професор доктор Пламен Павлов. Господин генерал, ако обичате. Благодаря. 61-а Стрямска. Още една. Къде са момчета от господин подполковник? Колегата от
Турия. Къде е кмета? Благодарим за помощта. Заповядай. Борис Нанко. Още една. Още една, Боре. Още една. Миско, заповядай ти. Участвайте ми. Още една. Сега защо са две? Защото едната е участие в похода и другата е за реконструкцията. За това, което правите, да не се учудвате. Здравко Луканов. И на тебе се не може да хвалите. Стоян Тяпков. Стоян на тебе се не хвали. И добри на пак. Благодаря подобно. И за Христо. Човека, който направи това възможно. Къде е доктор Константинов? Олег. Заповядай. Йордан Матев. Татев. Заповядайте. Стефан Генчев. Благодаря. Асен Трампов. Дръж високо знамето. Божедар Генчевски. Заповядай, Божедар. Ето година пак. Всички ти. Добре. Боян Жековски. Боян, заповядай. Даниел Шопов. Как беше? Добре ли беше? И тук ли напак? Диана Колева. Живко Михайлов. Мартин Ботев. Заповядай, Мартин. Симеон Карашев. Парках малко. Станчо Парпулов. Таню Тодевски. Атанас Костанев. Чак отворници. Доброславия, ти си наред. Човека от Сливен, който помага страшно много. Чест е за мен. Милене, не те виждам с униформата, обаче чест и почитание за тебе, приятел. Катя Трикова. Момчил Божинов. Радка Гочева. Станислав Стамов. Любомир Иванов. И аз благодаря. Всички.
Онник Гюлян. Даниел Барънски, къде е Даниел? И Диана Барънска. Жоле Ранделов, ела си вземи микрофона. Благодаря, господин кмет. Поканваме всички на постен курбан. За Бог да простим.